Бургас. Motherfucker. Тенката или така в атака. Тенката или така. В атака преминава, включвам бойния режим с познат псевдоним. Пак вдига много дим, като Аладин. Тръгвам да завивам с ним с моя underground тим. Продължаваме напред и не отстъпваме назад. В главата ти е ад, моя ударен отряд в тъмнината броди пак. Слушай брат, че ще изпуснеш този трак и не гледай встрани, защото гледката ще те ужаси. Много кръв и сълзи на бойното поле. Атакуваме напред и ги мачкаме наред. По-добре отстъпи, микрофона остави. Що го правиш за пари от истината боли, нали? Ако можеш продължи, ако не просто спри, защото всичко изгуби смисъл. Това е текстът, кой си го преписал. Не си този, за който се представяш. Където и да отидеш, на внимание се надяваш. Вече за да прекаляваш, чак мене отвръщаваш. Ако така продължаваш, в ритъма се зарибяваш. С фронтална атака лириката в главата те подбята. Дайте правата обата, дойде време за разплата. Тежки са думите, но тежки са времената. Сега на почет са делата, а тук са тенката и ми така. Тенката и ми така, и ми така. Глас в тишината, разцепваш мрака в стил лирическа атака. Музиката от опор пръска ти главата. Лявата ръка е твърда като бата, свит въгъла притисна до стената. Ама кой е да те чака? Така стоят нещата. 2-0-1-3 андърграунда от колоните ми яко ще звучи. Стеката ги редим до зори. Обикновено съм на фри. Давай да върви. Преди да действаш помисли, в дълбоките води трудно плува се, нали? Злобата в душата отдалече си личи. Чакай спри, тук са пълните глави. Слушай бек вокала ми, тенката с инструментала. Взриви заряда, който ползваме TNT. В ухото ти бочи, тоя трак се раздрови. С тежка стъпка казим ги. А пък ти отстрани седиш, че чакаш всичко на готово. Ще ти пръста мозъка слово, вика пика ми като бик. С другата съм напред, знам май не съм наред. Ти във втория комплет ще избухна като мина. Извинявай да прави ми път да мина. Като рамка без картина, всички ще ги срина. С моята карабина стрелям злато и платина. Но сега не е така, времената се менят, но не могат да ни спрат. В райския кът с тежък прът да прекът. Али бе, Кой може да ни спре? Тенката ми така, въобще не ме е бе. слушай бе, Пак в атака сме. Право ставам, но никога на колене. не може бе. И да се правите на добри в този свят всички. Равни сме, нали? Атакувай пръв ти, за да може душата ти да се освободи. Тенката ми така, 2013 година. Студио Reflex, копалета. Трака е в атака. Тенката ми така.